Ами по повод вчерашното изказване на нашия премиер Бойко Борисов по моя адрес и по песента там, поради тези скандали, които се случиха вчера, се е изказал, че не е чувал за мен и че не ме знае. Аз доколкото същам 2003 година откривах дискотеки в Търново, дойде да реже лентите и бяхме заедно, и в София, като с Стефан Софиянски рязаха лентата. В смисъл, не прави чест на голям човек да се държи като дете и нали, да се комуникират. Сега там, ако с БСП си мерят нещо, аз не искам да съм част от тази работа и не им прави чест да се държат като деца, като си истински мъж, застане като истински мъж. Ако има някаква грешка, признайте се и продължете напред. И не мисля, че критиката ми към управляващите е нещо лошо за тях. Напротив, ние сме най-добрите приятели в случая, защото поне им казваме истината и може да се направят реална представа какво се случва в тази държава, защото всички хора, с които са се обградили, са газоблизци, те им казват съвсем само неща, които искат да чуят, и там се получава големия проблем в момента. И малко са се заблудили, и изказването, че такива хора като мен не ги искат в ГЕРБ, аз наистина много съм съпортвал Бойко Борисов и ГЕРБ в самото начало, още като партия, даже съм гласувал за тях. Но в момента аз не искам да съм в ГЕРБ. Не, ти не искаш аз да съм в ГЕРБ. Аз не искам да съм в ГЕРБ. Даже по документи може би съм все още член на ГЕРБ, но наистина искам там да го изтриете, защото аз не искам да съм в ГЕРБ. Ние нещо са се объркали, се едно, че ние нещо имаме нужда от вашата партия. Нямам нужда аз от вас. Вие имате нужда от мен като гласоподавател. Не аз от вас. Това е много голяма грешка. Искам в България хората да знаят, че ние не сме поданици, ние сме граждани един вид. Вие не сте монарси, вие сте избрани от народа и се държите добре с нас. Ако някой трябва да е келеше и да се държи хулиганската, това съм аз като рапър, защото съм тъп рапър и така съм решил в моя живот да се държа. Но вие като управляващи народа се държите добре с народа.